Ние ви награждаваме с медал грамота за най-добър социален партньор, премиер на страните членки на Европейския съюз. Еми, благодаря. Малко бях по-остър, но... Бяхте много справедлив. Но точно това, това са реалностите. Ако не се променят сега, нека не съм лош пророк. Благодаря ви, Сюзан. So, yeah, congratulations on all the work that you've done for the social dialogue also in Europe and in education. It's very important for the increase of salaries, and as I hear, as of January in particular, it's a very important work that you're doing. And maybe there's even a possibility to see whether this starts early. As we know, it's as of January, but maybe there's even a possibility to start this earlier, when the school year starts. Да. 20% увеличение на работните заплати и подписахме колективен трудов договор. Много ви благодаря. Събираме с няколко милиарда повече, така че да си изпълним ангажиментите. Това, което сме казали в предизборната кампания, го изпълняваме в пълен обем. Много ви благодаря. Всичко добро, даже и в други сфери, където не сме обещали. Така е, да. So, all the best, yes. Bye-bye. Много емоционално. Чакай, може ли госпожа? Работим активно, аз мисля, че ясно говорих по тази тема. Но много емоционално говорихте по тази тема. Моля? Не сме получили отказ. Емоционално говорихте по тази тема. Не сме получили отказ, но понеже чух, че колегата от Екофин, искам просто да им обяснявам непрекъснато. Променят условията. Сега променили са условията отново ли нещо? Не, непрекъснато променят условията, както за Шенген, както за чакалнята за еврозоната, все нови и нови критерии. А ние всъщност вече подали ли сме тази молба? Подготвили сме всичко, водиме работните срещи, така че ще подадеме тогава, когато имаме ясни условия. Питаме ви, защото срока беше до края на юли. Не, ние нямаме срок. Нямаме срок, искаме да се подготвиме добре, за да може да го направим така, както трябва. Но понеже знам, че какви приказки от отделни държави са казани, затова... Имате ли притеснение, че сега този срок ще се измести с оглед на приказките, за които споменавате? Не, това ли ще ми питате сега? Питам ви срокът дали ще се изпълни, за кой срок? И финансовият министър... Този срок сме си го поставили ние. Да. Той е... Имате притеснение този срок да се удължи? Не, имам притеснение, че когато се променят условията, внасяш едни документи, каквито са до сега, те ти искат други. Или казват, предварително ще влезеш в банковия съюз, пък след това чакалнята, това до сега го нямаш. И затова сега водиме спокойни преговори, тихи. Банкерите обичат да се води тихи преговори и се надявам да имаме решение. А за Македония, защо така се получи? Моля? Македония, вашия съвет. Ами, за сега президента Макрон не иска да ги подкрепи, иска да са пакет с Албания. Албания са много по-назад. Продължава Захарева и всички колеги да настоявам. Аз също онзи ден в Брюксел с колегата Ципрас и с него разговаряхме, защото направиха всички усилия хората. И с нас, и с Гърция, и всички им помагахме. И няма да е честно към тях, ако не им дадат перспектива. За НАТО знам, че ще стане юли месец. Но много ми се искаше да имат пъти към Европейския съюз. Пакетирани така с друга държава ще се забавят. А по-отношение президента? Това си е техен македонски проблем. А по отношение на заплатите, бяхте на конференцията, какво мислите? Тук синдикатите дори казаха, че 200 години ще са необходими на Източна Европа да догони Западна. Еми... Това може на някакъв конгрес на БСП да зададете този въпрос. Защото не сме само 45 години назад заради тяхното управление и в страни. Така че това е в рамките на историята. Иначе от началото на този мандат правителството е вдигнало с 12% заплата. 11,8 някак. И вие сте свидетели, защото с постановление помогнахме и на армията се повишиха заплатите, и на полицията, и на охраните на затворите и на университета с 10 милиона повече, на БАН допълнителни 15 милиона за учениците, учителските заплати, до 300 лева пенсиите. Има ли
Огромни пари се дадоха и то веднага се отразява и на доходите. Защо ли сте на БСП са вота на недоверие? Моля? Защо ли сте на БСП са вота на недоверие? И считате ли, че това е провокация към европредседателството, което ще завърши с него? Всъщност, не, не мисля. Много кратки днес. Разбира? Не мисля. Те от първия ден искаха да го саботират. За тях това беше жизнено важно, да саботират европредседателството. Затова и не участваха, затова и не дадоха хора за него. Проваляйки се като европредседатели, това щеше да бъде и достатъчен повод да ни се иска тогава оставката, и то абсолютно резонно. Вие знаете как почнахме с НДК, с провокации, какво щяло, как нямало да... Пък се оказа, че съда ги оправда. А защо? На практика. Но това си е парламентарна практика. Това е записано в Конституцията. Искат вод, дават вод, парламентарните групи се защитават, нещо, не което... Не бяхте в парламента днес. Моля? Не бяхте в парламента днес. Еми, нали бях тук? На Лука Визен... Моля? Беше по-рано. Беше по-рано. Разбрахте ли, че дебатите бяха само 26 минути? Изненадаха ли ви това, че дебатите са били толкова те го правят само, минути? Те го правят само, за да може да покажат още веднъж, че ги е яд, че европредседателството е успешно. Иначе, аз не мога да си обясна, да ми се тълкуват думите по този начин от госпожа Нинова, че аз съм признал, че границата не се пази добре. Еми, още от управлението на БСП, когато и дойде бежанската вълна, заварени след това и нас, и тях, неподготвени, тогава те започнаха 30 км ограда, ние още 200 км направихме, командировахме полиция, повече армията, сменихме законите, закарахме там. Ако си спомняте, англичаните ни даряваха джипове, че нямахме тогава. Впоследствие издоювах 150 милиона от Европейската комисия евро за нашата граница. Закупи се сега много техника, много това, което автомобили, което ни беше нужно. И затова от една година под наш натиск подписахме споразумението с Турция. Направихме срещата на върха Европейски съюз, Турция във Варна. Вследствие на което, като видите графиките, сега цифром и словом, защото ние защитаваме и гръцката граница, не забравяйте, са няколко десетки, които са преминали. И то през официалните КПП-та са отишли към главно Германия, Франция и Австрия. С една дума, аз съм признал това, което всички знаете, което всички... Деца вика, ние сме атакували БСП, че не пазят границата, когато те бяха в мандат по времето на Орешарски. Така че, общо, като държава, вместо да се похвалиме, защото всички ни хвалят за това, че България е пример как се пази границата, и да го приеме общо успех и да кажем, ето, виждате ли, заедно как сме го направили, ние сега се атакуваме, за да ни слушат другите и да кажат утре, ми вземете си ги тогава, като сте ги пропуснали. Аз говоря за стария период. А от година, година и нещо, знаете, че границата се пази много добре. И това го отчитат всички, всички, всички. На всички нива в Европа. И сега в Брюксел всички ни даваха не само висока оценка, всички ми благодариха за усилията, които България, не Бойко, България полага и е пример. Така че, вота си е вот, той си върви, има парламентарни групи, които се нападат, това има работата. Аз бях на Уебит, мисля, че откриването и на Русев направи нещо много хубаво. И много приятно, и много млади хора имаше. И съм щастлив от това, което се случва в България. А това, че и Лука Византини похвали България и доходите, също достатъчно красноречиво. Защото тези хора знаят как се постигат доходи. Постигат се бавно, трудно, с много усилия. И стабилност, разбира се. И с какви стъпки ще трябва да вървим, за да догоним средните доходи в Европа, понеже не си на прогнозите им не бяха много. Ами ако правим всяка година избори, няма ги догоним. А и хубавото на вота е, че се очерта алтернативата. БСП с ДПС пак. Ако искате да ви я четите. Благодаря.